А сега е време да посрещна в студиото доцент Наталия Киселова. Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители. Голям дебат, доцент Киселова, се разрази в последните дни. Вие ще ми кажете откъде дойде и вие сте активен участник в него. Относно това как да се разпределят гласовете на нашите сънародници в чужбина. Очевидно, за тези избори нещата няма да се променят, но обяснете ни каква е същината на този въпрос. Поради миграция навън, значителна част от българските граждани, които имат избирателни права, трайно живеят извън пределите на страната и през последните 20 години значително нараства броя им. И поради тая причина има все по-голям брой секции, които се образуват в чужбина. Тази година, вече при обявени прогнозни секционни комисии, ще имаме между 750 и 800 секции извън страната. Това не е ли твърде много? Бих казала, че е рекорд в сравнение с предишни години, предишни избори. Поради тая причина, миналата година, пък една от политическите партии, която доминираше през 2021, предложи и беше променен изборния кодекс и сега очакваме, вече след като преминат тези избори, за тези е категорично, че няма да се приложи, да се създаде 32-ри избирателен район. Така предвижда изборния кодекс въз основа на преброяването. И как откъде трябва идва, да изглежда? Откъде идва проблема? Проблема идва, че изборния кодекс не е предвидил колко мандата да бъдат именно разпределени за този 32-ри избирателен район. Защо е проблем? Защото кодексът е предвидил, че минимум 4 трябва да бъдат мандатите за всяка една, за всеки един от избирателните райони в страната минимум. И ако през предишните години тези, да ги наречем маломерни, с 4 мандата избирателни райони са били 5, сега ще бъдат 9. Тоест, в значителен брой в районите в страната, по области, можем да видим стопяване на населението. Причините са две. Едната е значителен брой от хората мигрират или напускат този свят и отиват в един по-добър. И поради тая причина все повече са избирателните райони, които са с по-малко и концентрация в София, Пловдив, Варна, да кажем и Бургас. Това са райони, около които се концентрира население. И кодексът не е предвидил колко трябва да са тези мандати за чужбина. А според вас как трябва да бъдат разпределени те? Това е сложен въпрос, но ако остане така съществуваща уредбата, това трябва да го направи Централната избирателна комисия. Ако използваме логиката до сега, това трябва да са 4 мандата минимум. Но поради това, че гласуват по-голям брой граждани с избирателни права, отколкото в други райони, където има 4 мандата, ще се наложи по-голям брой мандати, може би. И поради тая причина, според мен е редно, веднага след като бъде избрано Народно събрание, изборния кодекс да бъде коригиран и това да не е въпрос, който Централната комисия решава, да бъде по критерии, които е определило Народното събрание в изборния кодекс. Как е в останалите европейски държави регулиран този въпрос с район чужбина? Разбира се, за да почерпим опит, евентуално, ако е приложим за нашата ситуация, разбира се. Няма да бъде много приложим, защото повечето държави нямат такъв избирателен район по една причина. Да кажем, техните избиратели могат да гласуват по пощата предварително, или гласуват по постоянен адрес. Да кажем, в Република Гърция гласуваш там, където си се родил и поради тая причина има един ден преди, един ден след изборите хората да отидат там, където си се родили. Великобритания и Съединените щати по пощата. Държави, които са имали колонии в миналото, като Франция и Португалия, имат такива избирателни райони, но това е определено закон. И трябва да преценим как да бъде направен баланса, защото когато гражданите знаят, че
ще им бъде взет мандат, а това се отразява и на политическото представителство в страната, това ще създаде напрежение и за това предполагам, че този въпрос започва да буди така напрежение и в хода на предизборната кампания. Може би ще чуем такива паралелно отговори. С това очакваме и ден след вота официалните резултати от преброяването, последното, тъй като в момента се работи с данни от преди 11 години. И това... Сами разбирате, че макар да работим с данни от преди 11 години, все пак избирателният списък ще бъде възоснова на данни, които са седмица преди... Говорим за разпределението на мандатите повече, не толкова за избирателните списъци. Аз предполагам, че Централната избирателна комисия е гледала актуализирани данни от регистрите на населението, за да може да определи мандатите. Така че не е толкова неактуална информацията за броя на населението. Тоест няма да има такова голямо изкривяване, за което... То ще бъде, предполагам, по-голямо в по-малките области. Видин, Монтана, до някъде Враца, в Южна България, да кажем, това са Ямбол, горе Разград. Така че нормално е, когато населението се стопява, това да започва да се вижда вече и през избирателните списъци, респективно през хората, които гласуват. Ако имаме в 48-я парламент такъв дебат, какъвто вие преди малко казахте, че ще има, специално връщам ви към район Чужбина, вие какво бихте предложили? Има ли вариант това да не са просто едни 4 или 5 мандата, ако се стигне до промяна в законодателството, а да са по различни региони и места? Знаем, че има държави, където гласовете на нашите сънародници са доста определящи. В момента законодателят е предвидил един район, т.е. всички държави извън България са в един район. Не мога да преценя към настоящия момент дали това трябва да води до райониране, да кажем, на континенти или на северно и южно полукълбо, нали, все пак да използваме географията като основа. По една причина, начина по който се съставят избирателните списъци извън страната е доста по-либерален в сравнение с доста стриктното спазване на постоянния и настоящия адрес в Република България. И поради тая причина, ако вие имате постоянен адрес и настоящ в София, но в деня, в който са изборите, сте по лична или служебна работа в чужбина, вие може да отидете с валидната си лична карта или международен паспорт да гласувате, докато ако сте в страната служебно ангажирана, видяхме го нагледно, не можете. Юли миналата година, когато маса хора гласуваха на море в Гърция, докато тук нямаха тази възможност, като са на море в Бургас и не са подали заявление. За да говорим за такова стриктно определение на броя мандати, трябва да е ясно колко са хората, които трайно пребивават извън пределите на страната, защото не може виртуално така отнапред да определим, че ще гласуват 100 или 200 хиляди, ако гласуват 1 милион. Или любимия ми пример е на националния референдум във връзка с електронното гласуване. Гласовете, които дойдоха от чужбина, бяха малко над 10 хиляди. Така че ако определим много, а пък гласуват малко, нали, това пък ще доведе до неравна тежест на гласовете на хората извън страната и хората в страната. Какво би се случило, доцент Киселова, и с това искам да завършим нашия разговор, ако се сбъднат прогнозите, че отново нямаме редовно правителство след опити за създаване на такова, при липса на мнозинство в следващия парламент? Ако позволите да се пошегувам, не само сериозни коментатори, но и гледачки, баячки обясняват колко лош е деня за избори. Според мен трябва да се концентрираме върху това, че изборите са решаващи и всеки, който има право да участва, трябва да се включи, да даде своя позитивен глас. Смисъл да не гласува, не подкрепям никого. Но ако се стигне до патова ситуация, в която не може да се състави правителство,
Миналата година станахме свидетели вече на това и отново ще преминем през връчване на проучвателен мандат на първата по численост, втората по численост, някоя следваща, защото дават, че ще са повече от три парламентарните групи. И отново служебно правителство и предсрочни избори. И тогава така до следващия път. Благодаря ви много, доцент Наталия Киселова. От последните минути, по информация на източници на BTV, стана ясно, че Продължаваме промяната ще се яви самостоятелно на изборите и няма да влиза в коалиция с Демократична България. Още подробности и политически реакции в BTV новините в 19. Така се разделяме. До утре по същото време. Останете с BTV.